А сега нашата любима домашна майонеза. Тук у нас правим само млечна майонеза, кое е много важно при майонеза. За разлика от всичко, което ви показах до сега и при което няма никакво значение дали точно ще спазите грамажа при майонезата, не трябва по никакъв начин да променяте грамажите. А именно 350 мл олио. Това е една такава мензурка, която е разграфена предварително. Вече ви казах, мене много ме мързи. Готвим сега в интересни си, да сложите малко повече олио, ма малко, не много. Не е драма, но ако сложите повече мляко, тогава вече е драма и ще стане много рядко. Млякото 150 мл, т.е. трябва да ни станат общо 500. Гледаме ги тук. Да, в интерес на истината всеки път става абсолютно различно като консистенция. Това не трябва да ви притеснява, вкуса винаги е хубав. И бъркаме внимателно отдолу нагоре. Половината от магията се е случила. Станало е на вид като майонеза, обаче, за да се сгъсти, всъщност това, което помага, е лимоновия сок. По рецепта се слагат 3 супени лъжици, аз слагам 3,5, за да стане по-гъсто. И половина, ако се сложи повече, става твърде кисел. Бъркаме. Стана една много прилична като консистенция майонеза. Така, сега, до тук хубаво, обаче тя няма никакъв вкус. Как добива вкус тази чудесна майонеза? Добива вкус, като сложим една чайна лъжичка захар. Знам, че е странно, но всъщност половин чайна лъжичка сол. Много е важно да не прекалите с солта и с захарта не е хубаво да прекалявате. И една чайна лъжичка медена горчица. Не каква да е, медена горчица. Ако имате чиста горчица, слагате половин лъжичка горчица, половин лъжичка мед. Аз обаче тук на финал имам една медена горчица. Готово. И аз сега да опитаме какво направихме. Както е казал Джейми Оливър, всеки истински готвач опитва това, което прави. Жестоко. Така. И сега, какво можете да направите? В съотношение, което на вас ви е вкусно, смесвате майонезата с кисело мляко и чесън. Може и без чесън, ако децата ви не обичат чесън. Може и с чесън на прах, може и с пресен, разбира се, ще е по-вкусно, ако си го изтискате чесъна в една паничка и после топкате кремвиршките. Като станат готови, ще ви покажа точно как.